Обличаме пред дядо Бог. Няма да знаме. Няма да знаме ако сте светския патриарх, ако сте православни или папата, ако сте католици, не разреши. Така че трябва много внимателно да тръгвате към обличането пред Бога. Сега, за хората, които застават пред Бога, следния метод ще бъде много показателен. Ще им покажа какво да очакват.